И сега започват поздравите. Първият специален поздрав е за Тефик Кимов, който поздравява неговите синове, които са в Германия. Специално за Тефик Кимов и неговите синове, които са в Германия, той им казва: където и да бъдете, все ще ви обичам. За всички незгоди, прегърнати безкрайно влюбени, където и да бъдеш, далеко или близко, знай, че много те обичам. Където и да бъдеш, далеко или близко, винаги ще бъдеш моите мисли. Тази песен звучи специално за Тефик Кимов и неговите скъпи синове, германците. За Тефик Кимов и синовете му от Германия. Как те чаках аз, помниш ли, мили? И ти чак по пътя аз към тебе. Ти ме питаше винаги загрижен. Ти как си, добре ли си, мила? Където и да бъдеш, далеко или близко, знай, че много те обичам. Където и да бъдеш, далеко или близко, винаги ще бъдеш моите мисли. И специално за Тефик и неговите синове в Германия. Специално за Тефик и неговите синове в Германия. За Тефик Кимов и неговите скъпи синове от Германия. Айде, Тефик! И за вас свири най-добрия Асен. Асен Ципарев. Как жадувам аз винаги да съм до теб, да посипваш с целувки лицето ми, да ме гледаш с топлия си поглед, да се усмихваш с мила усмивка. Където и да бъдеш, далеко или близко, знай, че много
Тази песен звучи за Тефик Кимов и за неговите скъпи синове, които са в Германия. Също за всички красиви дами тази вечер, за гостите от Горно Краище, за гостите от Доспат, от Драгиново, от Харманли, от цяла България. Също и за гостите от Белица, които подарят на оркестъра 15 лева. А тази песен звучи специално за Мути, футболиста от отбора на Пирин, и неговия брат Ибро. За Мути, за най-добрия футболист на Пирин. Тъй било е, тъй ще бъде вечно в живота. Щом любов безкрайна даваш, ти не получаваш. Не търси ме, че боли ме, няма да се върна. И с любовта и както някак аз да те прегърна. Не търси ме, че боли ме, няма да се върна. И с любовта и както някак аз да те прегърна. Цял един живот да се кланяш, да си роб, като просях да се молиш, да не срещнеш ти любов. Цял един живот да се кланяш, да си роб, всеки ден в храм да плачеш и да не те чуе Бог. Тази песен звучи специално за Мути, футболиста, за най-добрия футболист на Пирин. Той има оферта от Челси. За най-добрия футболист Мути и неговия брат Ибро. И нека да не забравяме красивите дами, присъстващи на това хубаво уникално тържество. За всички гости. Айде, футболиста! Всичко заради тебе правех,
и те чу и проклинам цял един живот. Да се кланяш, да си роб, като просях да се молиш, да не срещнеш ти любов. Цял един живот. Да се кланяш, да си роб, всеки ден в храм да плачеш и да не те чуе Бог.